Yo, posta guys, asta na kata dobre da šiju džinkiću, ja mi dobre šiju pet epizod na GTA San Andreas, tuk što puska mi grata i mi zvani telefonu, mnogo ma umnu. Oh, sweet. Oh, fuck. Alright, da se nagosim. О, сега ще превземем територии. О, сега ще отключим даже и... Амунейшън ще отключим. Е, поне една кола да ми бехте оставили, бе, мама ви теба. Поне една кола да ми бехте оставили. Ох, леле. Ими... Ще откраднем. Ако не краднем, ще окъдем. Така. Така, гайс, нека вървим към мисията. Е, да ти еба майката, как ми спука гумата, бе! Какво е гумата на зарибаш, мама ти. Теба му умна. Сега ти не ми спука нещо. Еми ще караме се спука на гума, пичо, видео се. Тук не че има много голяма разлика. Малко е по-трудно само за вигането, иначе караното си едно и също. Вижте гумата се побърка. Едно трифче. Най-после вече да отключим и амунейшена. Амунейшън. Си вземем малко... Трябва да си купим и пробвано жилетка. Добър ма. Магазин за оръжие. Тук може да си купите оръжие и амуниция. Добре бе, това е Глен Пак, територията на Балас. Балас, Сакас. Аре бе, знам, че е територията на Балас бе. Нямам думи. Окей, ще направим територията наша. Чакайте само 2 минути. Така. Айде с нашата яка кола. Ама чакай бе, трябва да си купим оръжие. Вижте един старък. Това е CJ. Няма да го знаете. Пистолети 9 мм. Тази заглушителна на пушка. Не искам броня. Това беше скъпичка, ма че хляда дантност. Така, добре, взех си броня. SMG ще взема едно. Колко патрони? Това е много, е добре. Микро SMG. Так най-милюбиното оръжие. Скърчих си парите, аз с тия толкова оръжие. Гледайте са. Това да му вземем и неговия пистолет. Така. Е, верно не пък ще го убият за пистолет. Така. Добре. Тръгваме. Та мисика е яка инче. Искам да пусна First Person. First Person е много яка. Ууу, това е султан. Опа. Стой, братле. Просто искам малко да ти взема колата, това е. Е, верно ли кукиши ме? Е, верно... Не, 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 не. Чай да махна First Person, пичо, вече... Тук не ти отпатите пъта кука. Е, дай си потруших султана даже. С тая кола хем е много бърза. Хеми много яко се дрифтва с нея, сега ще ви покажа.
Если ты можешь сдвинуть налево, блядь, ца. Эй, верно то, что таши мисис причина пыть. Ну, я как задрифтовал это акуа. Эй, леко го закачих. Територията на лево. Да, бе, виждам, отивам на там. Как ми потруших с... Така. Койте врага, докато се тъпеша. Така. Само да намерим тук отгоре, искам да намеря баба си. Има 100%, няма как. Мисля, че бяха трима, да трябва да убием трима. Ай, верно ли кук всеки ми дълът? Не, бързо. Сега ще дойдат с автомати и с... Първо идват с бухалки. Ало, те аз не изкарам... вие знаете, че аз се преебах. Какво пашо искаш, бе? Аз се предсъхах брутално. Брутално се предсъхах, пичове. Взех си тек най-место SMG-то. То нали едно и също и... О, искам бухалката, бухалката е по-яко и без това немах бухалка. Е, направо затворих вратата. Чувствам се с пистолет. Сега мисика без кодове е малко сложно. Ви оцеляхте и на втората атака. Не мога да видя колко кръв ни остава. Чай да видя. Статистика. Добре, бе, защо? Защо тук не ми излиза? И точно където ми е живота, там е скрин рекордера и не мога да го... О, там има сърце. Чай само да ги убия. Само да си взема сърце. Е, тук пък сърце ли нема? Това гето е ваше. Тази територия вече е предназначена на Grove Street и е маркирана населено на картата. Вече отключихме и териториите, така че може да се развиваме много добре. Добре, знам, че трябва да се отбраняваме. Сега ще убием един само накрая. Значи по-нататък бяха с автомати. Помощ идваха с калашници, с шолине. Темпени ме измами. Изгорихте тревата. Сега го убиете. Марвай, гости. Пацата, гледаме, че умирам. Аз ми се пак да отида към Суит. Сори, брата, ма. Ни трябваше колата. Така. Ай, ще го заживат. Казвайте ми, пичове, дали да играм повече с First Person или с Third Person. А, да, това е чесо. Това беше One First Person, Third Person, Four Person. Дали да играм на Four Person или на First Person. Не, това е... Не, обърках се, съжалявам, това е Third Person. Third Person е това. С кое да играм повече, така малко по-различен или с First Person? Вие ще ми кажете. Пишете долу в коментарите.
Е. Бати, ме наръжате какво пратя тук, е. Аше веба. Чакай на гростри, че ми идват момче. Oh, what's up, baby brother? What's happening? Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the OGs gonna be there. At a funeral? Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time. Hey, what up? What's going on, dawg? At a funeral. Just like mamas. What up, family? Let's go pop these motherfuckers out. Man? What's cracking? Hey, look, we gotta go do something real big. Nilla? What up, kinfo? Put Grove Street on the map for good. For life. All right, nigga. Grove Street for life. You having fun? I heard you care about your set, homie. Well, let's do it. Hey, will y'all get in the car so we can roll? Бе, тия май не знаят как да се возят при мен. Ей! Толпа чак да не мога да бега от тука, бе. При мен се скара така, бе. Возите се там и не думайте. Ей, гангстерите! Опа, леко... Оооо! Това е... Да, не, това е супер GT, да. Но е какво? Но е какво ли има тука, бе? О, LG. Знам повечето имена на такива яки коли. Ако някой е бил в Лас Вегас, ще знае това място. Аз в Лас Вегас, в Лос Анджелис. Това беше китайското кино ли, какво беше? This is it. Добре. Добре, бе. Наши гангстери умреха ли в пустата? Аре бе! Е! Аре чао пичове, съжалявам, ама трябва да бегам.
което е нашата територия, но трябва да завземаме. А и нашите пичове. Да, бе, така ли, забихме ум. GTA 5, ако бях да бях изтвъркнал вече през колата. Има една нова комисия с... Sweet. Нали си CJ Sweet? Big Smokey Rider има една нова комисия. Къщата на Джонсон. Окей, къщата на Джонсон. Дънтън. Не, ще взема мотора направо. Знаете, ми правили сме ги тези мисии. Ще паниш толкова ма ум. Тук имаше едно скрито оръжие, некъде, ама къде беше? Аре, в Дънки Донатс от AliExpress. Да, никого искат пак тъпите корумпирани. Та са корумпирани чингета, между другото, ако не знаете. Сделката. Carl! Damn! Where are you off to? Shit! Where you running off to, Carl? I thought we were friends. Yeah, whatever. As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl. Yeah, right. Carl, I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys. Oh yeah? How? I like the status quo, Carl. I like having all you bastards doing my job for me, blowing each other's guts all over the side. Dumb bastards. Come. Следам доколата, където Баус и Русенците правят сделка. Банше. Банши. Къде е? Банше се пише на английски. Ой, какво? Много бързо при това. И... Пусих, че това е рука пак, ама... Ама не е ударен, така си е просто вдвупнат малко. Не вижте как това е вдвупнат. На вълничка е малко. И това е много какво е за дрифта. Опа. Така. Опра. Спирачка. Така, пичува. Да видим сега тази мисия, каква е... Е, сега вече си е щупен. Видяхте ли го? А, ще следна от колата ще има майката, братче. Да. А, взех ли го този дрифт, ага. Абе, добре, каква беше тази мисия, бе, за право... А, сетих се. You okay? Baby. Сетих се каква е тази мисия. Сега и ни ще карат адка, ще прибират такова. Освен си ти и Балс имат също вътре склада.
Ето пак баншета. Трябва да си наберете път за вътре. Ми трябва да убием руснаците, така като гледам. Така да го убием, сега то искам first person. Си пусна. Тъй като покатим, че е това оръжие искам да взема. Ей, тия куките как наказват, деба! Къде бе се появиха тия пъса? Ай по-бързо презарежда, бе. Ебал си, човек. Убийте. Опа, чак за твоя оръжие. Стоп! Because of business! Now fuck you, Американски! I'm gone! Doing business in America is dangerous! Това са сяка пълно жилет. Веги бахи, не ги бахте на кадърните. Това ще изтея. Yeah, you think CJ a bitch? Умри, бе, да ти еба. Че ти взема оръжието. Ай, бързо го хваним. Чак па къде реши да ми бега? Къде се кача? Тук нямаш ли път, че никъде? Айде, свършихме мислите с темпени. С тъпото корумпирано чинге. Така. Да отидем при Суит. Да видим сега той какво иска. Къде е най-яката мисия, бе? Не знам кога ще е най-яката мисия. Къде изфърчавам през една табела с колата. Не знам кога, искам си сейна. О, парички. Отключили сме вече и това за парите. Не знаех, че и това сме отключили. Така. Обединява на бандата. Бандите. Араре, не мога да гледам. Ей, мисля, че е тази мисия са. А, не, тук е в хотела. Ама мисля, че е същата... А, в мотела да е. Тук мисля, че... Не знам дали е същата мисия. Ама са... Се бием с... гангстери и военни. Рад!
само малко назад микрофона, че ми пречи малко. Така, чуваме ли се? Сам. Военните. Ай, да ви предни ще ми пистила. И ще разберете райден ми писма. They were meeting in the back of the motel someplace. Top, гледайте, но нещо. Само да ги убием тия. Гледайте. Някои пези с курви. О, всъщност. Толпа е една флегма, една флегма е това, направо не имам думи. Трябва да го чакам по 2 часа. Само да направя тук едно нещо с микрофона. Така. Съжалявам за този звук. Get it!
Вау, кърмът на пусата. Този хеликоптер мисля, че беше скрипнат. Той взехи полицай. Понички. Ей! Как влезна в земята? Еба ти глич. Мале. Леле. Леле. Вау. А те ги нема. Бум. Някой така не мали да дружлюбе да биде... О, Далас! Хвайте... О, та е Маджестик. На Далас има на много по-яка кола Тахома се казва. Е, да... Е, давай, по закона на Мърфи така ще се завърта. И ще се удара даже. Кам. Те да се видим и с Денис между другото. Ма това ще го прави извън... Нема да го снимам това. Какво да ви снимам? Се ще скача. Аз няма да... А, не, искам си сейвна кръв малко. Мускули подсилени. Вълфон сега прожавя така и атаките ще нанесат повече щети. Окей. Гантън, гантън. Predator. This is it. This is when we show the ballers what banging is all about. Yeah, that's right. Grove Street is king. Say it with me, niggas. Grove Street is king. Grove Street is king. What's up, CJ? Where you been? Hey, sorry, bro. I got caught up. Yeah, you probably was hitting one of them baller rats. Yeah, I know what you's up to, nigga. Yeah, you know it. Listen up. Y'all down with CJ, right? Yeah, sure. He's been through a lot. I mean, we all been through a lot. But CJ's helping us clean up the hood. He's taking a fight to the enemy, yeah. Showing all of us how he used to be. Yeah. What he used to mean to be a Grove Street family. Yeah. CJ, you my brother, my running dog. I should have never doubted you. It's nothing. But you're home now, partner. Yeah, that's right. Home. For sure. Listen up. I want all y'all to go get heated and meet me downtown under the Mulholland intersection. We gonna roll on these baller motherfuckers. Yeah. All right, all right. I'll see y'all in traffic. Yeah, let's roll. Yeah, for sure. You in? Hell yeah, I'm in. I'm your running dog, sweet. Yeah, my nigga. All right, you go get heated up, and I'll meet you at the crossroad. Okay. Scared, son. Mr. Saturday, you're the Caesar. Опа.
Ще отидем с колелото. Мисля, че Бъни Хоп трябва да ни е... Не, не, трябва да го тренирам Бъни Хоп. Бъни Хоп ще стане много висок. Така. Гледай сега какво ще се случи, пичове. Искам да гледате ония гараж е там. Гледайте са. Бравура. So you drag me way across town to see what? Just in time, Essie. Take a good hard look over there. So, some ballers hanging around a dope spot. So what? Just watch, homie. Opa. What the fuck? Oh, no. Nah. Shit, Smoke, what you into? That's it, look at that ride. That's the motherfucking Green Saber. Opa, then, Benny. Докато корумпирано грозничинге, както в колата... Е по-ласки. И това зелено сабре се говори, той е станал зелено сабре на Гроу Стрит и Бала смърши, че се стрелят. Sorry, is it? I heard a woman poked around. I didn't believe myself, but... Nah, you did the right thing. I owe you, C's. I gotta go tell Sweet about... Oh, fuck! Sweet! Look! Go get Kendall and take her to a safe place. What you thinking? It's Sweet. I think him and the homies is walking into a trap. Just go. Go! Just go. Go! I was stuck watching the dog. I'm going to die. I'm going to die, Sweet. Your... ...priate Widwa. Your predpasitel. Pick up. Pick up. Вижте ли каква армия се избрала там, сега трябва да им да ги убием. Направо с колата такова, момци. Сей ти там долу. Тук не ги... Hey, Sweet, man, you all right? You been hit. CJ, where you been? Caesar called and showed me some shit. It's Smoke, and he in deep with Tenpenny and some ballers. He sold us out. It doesn't matter, man. You gotta get out of here. The cops gonna arrive any second. Nah, man, I ain't running out on my brother. Yo, ballers, I'm taking you motherfuckers. You hear me? I'm taking you all down, bitches. I'll let that go. Yeah. Сека да се... Ей, не да помалим мисля.
You throwing down on the home? Итак, он лекар, мэн. О, фак, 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 фак! Суит, дрыжься, брат. Он шмакался. Куките пристигат. И ние сме заубени. И всички гангстери бягат. Това направо го събрал. Айде, заубиха ни. You got a bag over your head, boy. How you feel about that? Man, take it off! Please, man! I can't breathe! Please! Oh, all right. But only because you said please. You fucking sick motherfucker! Intimidate those who intimidate others, Carl. It's my job. Right, Ed? Yeah. Hey, man! Where we at? The middle of fucking nowhere. Nice, clean air. Fucking smoke. Oh, sweet. Sweet is alive. Alive and inside. He's in a prison hospital, being treated for gunshot wounds. Awaiting trial. Yeah. Somehow nobody's caught you yet. Oh, yeah. You should be glad, Carl. Your moron brother's alive. Your street trash soon to be turned out sister's alive. And she's only sucking one greaseball's dick. Things are going pretty well for you, Carl. So behave, nigga. We want you to do a little favor for us, Carl. I can't believe that nigga Smoke turned on me. Smoke? Smoke does exactly what he's told. He learned that lesson a long time ago. Damn, man. Take it easy. Yeah, homies for life? Street loyalty? That's all bullshit, Carl. Didn't you learn that when they ran you out of town just because you let Brian die? Huh? Eddie, I can't deal with this guy. He's an idiot. Let me air this fucker out. No, officer. For once, let's let the kid do something good with this useless life. He's gonna help us with the fight against crime. Right, Carl? Yeah, by any means Аре, бе, няма ги гледам сега тия. Еми така, пичо, вече сме в планината Чилият. Вече не сме в Лос-Сантос. Много по-нататък ще се върнем. Много. След време ще се върнем в Лос-Сантос. Това е планината Чилият. Насладете и се. Ими ние вече тотално живеем тука. Не живеем в Лос-Сантос. Гроу Стрит вече нема. Гроу Стрит се разпадна. Така че надявам се да ви харесвам днесния епизод. Да, видяхте Биг Смок и Райдър ни предалка. Както разбрахте, че Темпейни и Поласки са корумпирани, тъпи, грозни ченгета. Така че да, аз бях Наката, надявам се това клипче да ви е харесало. Ако така, абонирате се за канала ми, харесате това видео и всички мои други. Коментирайте нещо готино, споделите с приятели. Аз бях Наката, това беше Дженки Чил Гейминг. Чао, пичове!